чай. Ало! Тук съм. Да, ти си тук, всички, Ицо! Семикалите, ало! Къде си, бе? Къде съберете за малко, Чичо, ако може, ще извиняваш, ще ме рада. Ако може да съберете, лекичко, бавно. Чичо, ме рада. Стоп. Къде отиваш, бе? Бавно ще го казах, бе. Бавно, бе, брат, къде трябва ти? Бавно, бе, брат. Съберете за малко, Следващия възраст. Чакай малко, успокой се, бе. Успокой се. Хората да държат по 2 часа да не даш. Спокойно. Спокойно, да ще. Спокойно. Колко стане да го тук? 270 сега. Чакай, ще може и да стана малко повече, ако ми стане интересно. Ако ми стане интересно. И ви да си живи, знаеш. Всички да си живи, знаеш. Да. Едно внимание за джентлмена. Важни са краси джентлмена от Цар Луис. Така, значи, следващия поздрав ще го звучи специално. Гошо, кай съм? Нещо кафеце, Ред Бул. Не, ще благодаря. Достатъчно, имам всичко. Да, напълно. Следващия поздрав ще го звучи за братовчета Гошо. За Чичо и Санчо и за цялата му фамилия и най-вече за децата му да уча. С... Абе, какво търкаш там, бе? Ела тук малко, бе, виж. Ела тук, бе. Значи, като помога да седи тук, бе. Продължавай, бе. Стой тук. Искам само коленете искам. Специално за братовчетите Гошо и цялата му семейство. Само коленете. 5 минути искам само коленете да си. Нещо за вас, бавно, само коленете. Специално за него. До тук трябва да се фърли 280 евро и Его
Гошовско шабе, Гошовско Лепото, Махаяни Груево. Айде, на тази, ако може на тази да се чуме. На тази да се... След малко ще... Давай на тази. Чичо, давай на тази. Нямаш и няма. Ники няма и нямаш. Ники няма и нямаш. Мога и ще го направя на тази. Докато Карназга 80 продължава Гошовско шабе. Продължаваш, брат ми, дължиш ми пари за този поздрав. Не, другите продължат баба. Нека да продължи другите, аз се върна бос. Не, дължи. Дай си ми ти сега твоето е, ти после... Не, нямам желание. Казваш, нали, това е от тебе. Да, за сега. От Господ повече, от тебе по-малко. Да си жив и здрав с твоята фамилия. Значи Абело Рундо. Аз седем. О, Готало, Ошундо. Хаймо Зорало! Едно внимание тук за Асембе. Добър вечер, братчет, колега Ахтенберг Штрасев. Нимай сорен. Това е Паня Николаева, чая за години съм. Кай! Благодаря. Подобно, мерси. Батерията пада, момчета. Батерия Пелел! Дай ти друг телефон. Батерия Пелел! Друг телефон! За малко. Трябва да си почине човек и се върне след много. Моля ти се, не съм мъжа в чужди работи. Накрая ще четеш, не бой се. Спокойно. Давай по същество, брат. Първият ти поздрав за кого да бъде.
Жите здрави си, брат. Виждам, че ти е приятно и ще е весело. Обаче, все пак ние сме тръгнали да изкарваме пари тук да събираме маса. Къде тук? Където на здраве? Батерията ще пада. Телефон да ми даде уиски. Чамър най-гата. Да, трепо! Първият ти поздрав, Василе. Добър вечер на всички присъстващи на това хубаво тържество. Ще няма микрофон. Спикери! Няма микрофон, ама сайди. Сте! Цигара! Защото манда! Сте деманган? Видаки! Чамор! Той Асени като чоптеда, бай чоптеда. Кой не е като това е? Запалка. Едно внимание! Музика! Едно внимание! Момчето, мени къде е поздраво дека на Дян Алифекова Разполянто. Сте! Пояснявам защо. Защото Маги няма арестава Рундо. Те няма арестава Рундо. Това въпрос към финалното. Може би Космамилин или Бусърчно, а не Борш. Така. За сега Мондроло е методите камъка минимум 3 поздрави. Обаче, ти причиния, кайто нито буде карал, те трайки шая. Не поздравите. Поздравя нека прекъснули въобще. Аз съм излишък. Ице! Ице! Наляка са куфаря. Телефон искам. Някой телефон нещо. Батерията пада. Аз няма вече памет, брат. 16 гигабайта ги отрезка. Мангати му шока да си така обирво. Саман да стана мактуно. Манга. Саман! Ело това решава, кой има тумега, има напитим в излишни приказки. Николай, ако обичаш... За 5 минути батерия, друг няма. Босът се наора 5 песа. Се наора 5 песа с Само така фрикс, женис. Панто няма приказка. Пуш маман.
Ето с номерът, Ама някак една други